Здравейте всички! Тази вечер ще играя Give Up 1. Играя за първи път. Казаха ми, че е много изнервяща и искам да я видя. Даже не знам как се играе. Сега ще разбера. Give Up. Да. За сега е доста интересна игра. Вау. Те няма значение. Вау. Как да го скоча? Вау. Не. Каква е тая скапана игра? О, качих се. Вярно, че е изнервящо, но няма как да се кача там. Как? О! Качих се. Стига де. Уоу. Добре, сега не е чак толкова изнервящо. О! Ноп. Но! Това ниво беше твърде лесно. Не. О! Все едно съм играл 300 пъти. О. Не е много лесна тази игра, изглежда лесна, но не. Мамка му. Мамка му. Мамка му. Мамка му. Мамка му. Не мога просто с тази игра. Аз съм едва на 9-то ниво. Искам да натисна Give Up, но няма. Never give up. Вау. Забелязали си, само на това ниво съм умирал. Yes, до така стигнах. И дали е тука? Но как? О, не. Но. Вау. За малко. Тук мисля да направя так. Минал го. Моля. И сега ако? Как да... Моля. Но. И сега? Тя е почти невъзможна тая игра. О, мина го. Това не знам дали ще успея. Да. Сериозно ли? Колко нива има тая игра?
Не! Не. Как да го мина това? Не. О. Много съм добър. Сериозно ли? Направях най-трудното и на най-лесното умрях. I will try to give up. Ай! То така е почти невъзможно. Гледа съм Markiplier как се изгенерира на тази игра. Markiplier. Как стана това? Не, няма как. Стига бе! Не, няма как. Тая игра е невъзможно. Отново! Как стана това? От 2 нива направих 22 умирания. Не. Невъзможно. Аре бе. Not even close. No. Yes! Стига, пак ли има такова стрелящо? Ето е същото ниво. Това наистина е същото. Не, почти същото. Ама там има 2. Ого! Малко. Ти, луд ли си? Как да е мина? Хора, да не са ли give up? Кажете ми да не са ли give up? Не? Но? И как бе? Не. Още 3 пъти се пробвам, ако не успея. Give up. 1. 2. Така, това беше от мен, аз искам give up. Сериозно ли? Така, ще ме видите след около 3 дена отново. Цветенци. Сериозно. И може да снимам или give up, или One Night at Flumpty. Ще видим. До скоро!